Pazar den gospodine, njamo plaća 100 leva na 100 snopstvena. Изметването чисто физически спрямо законодателството си седнал на пейки, пак не се мете. За първия, втори пример, 5 пейки днеска, малко по-късно, спрямо туалетна. Да, и една туалетна, тя е в Лозенец. Границата, видяхте как е. Какво е чистенето? С една метла, съвсем случайно, това е доброволството. Минаваш, да е по-лесно. Хвърляш там, каквото е основното, да е по-лесно. И спрямо хигиената, ако имам някакъв препарат за изчистване там с тази гъба, също. Защо ли? Трябва да се поддържа обаче това работа на Столична община, спрямо изборите. Тото и преди беше така, защото са си на тези стари туалети. Така че апгрейда е хубаво, но кой носи отговорност за поддръжката? В RD Network мрежата, спрямо Mother, кавички Father, Children and another human, бях аз на този най-но в интернет мрежата. Спрямо законодателството, трябва да се отчетеш обаче да го напишеш по правилен начин, поради каква причина, защото това е символика от гледна точка на доброволството. Посока Държавна агенция безопасно движение по пътищата, с отговор към Държавна агенция безопасно движение по пътищата, дразнител спрямо нашите медии могат и това да го направят. Спрямо достатъчен пример за Европейския съюз, за вашите въображаеми мързели. Дали е така, дали не е така, никой не е длъжен, както и аз не съм длъжен по закон. Да използвате закона за увлажнявост. А вие знаете ли противоречието с достатъчните домакинства от 2017 година, 2016 до сега, спрямо такса сграда и достатъчници, че било неудобно, спрямо разлика починал, не починал, спрямо досие там диагноза и така нататък, било противоречие с границата спрямо ръцете ми за закупчаването. Спрямо продължението много се извинявам, спрямо замръсаването и поне 10 см спрямо носа ми. И административните ме разговори по време и не по време на управление на моторно превозно средство, не моторно превозно средство, знаете закона, не прекалявайте.